Понякога най-голямата пречка пред мечтите ни не е страхът, не е липсата на пари и липсата на време, а е нашата красива иллюзия. Иллюзията, че щом виждаме потенциала в себе си, вече и вървим в него. Знаете ли кое е опасното? Да виждаш колко много можеш, да виждаш какъв човек можеш да бъдеш, да виждаш какво Бог може да направи чрез теб и в същото време да не правиш следваща крачка. Защото умът ни много лесно бърка мечтата с действието, бърка видението с движението в него, бърка знанието с промяната. Може да прочетеш 10 книги, може да изгледаш 100 видеа, може да си представиш как един ден ще бъдеш по-смела, по-уверена и по-спокойна, но животът не се променя от това, което знаеш. Живота се променя от това, което правиш. Понякога една малка крачка струва повече от 100 часа мислене. Един телефонен разговор, едно не, една разходка или тренировка. Не подценявай малките стъпки. Големите промени никога не идват наведнъж. Те идват като поредица от малки решения, които изглеждат незначителни в момента. Но след година поглеждаш назад и разбираш. Точно тази малка крачка промени посоката ми. Затова днес не се питай как да променя целия си живот. Попитай се, коя е следващата мъничка крачка, която знам, че трябва да направя. И после я направи. Не утре, не когато си готова, а днес. Защото мечтите не се сбъдват на хората, които ги виждат. Мечтите се сбъдват на хората, които тръгват към тях. И винаги помни, ти си ценна.